станахте свидетели на съвместно полево учение за намеса и за действие при инцидентни и кризисни ситуации, така наречено Добруджа 22, на развил се горски пожар, който е възникнал следствие детска игра с огън, следствие на което се е задимила местността около езовир Одринци, както и първите къщи в началото на село Одринци и пътя между Одринци и Ведрина. В тази връзка колегите от ОДМВР Добрич отцепиха района, смисъл пътя, за да не стане някой ПТП следствие на задимяването, и евакуираха хората от къщите, за да не стигне пожара до тях. Благодарение на добрите и бързи действия съвместни на българските и румънските пожарникари, огънът беше потушен преди да стигне къщите, като екипите бяха водоснабдени от езовир Одринци с две помпи, една от румънска и една от българска страна. Същевременно на езовира имаше следствие задимяването загубил ориентация рибари и са влезли с автомобила във водата. Бяха спасени, евакуирани и същевременно тяхният джип изтеглен от водата. И рибарска лодка се заблудила в дима, се блъска в кулата на езовира. Един рибар пада, беше спасен от екипи от пожарната с получената лодка по проекта за международно сътрудничество с румънците. Споменахте проекта, знаем, че и други неща са получени по този проект, включително и голяма техника, автомобили. Да, получени са доста неща. Получихме един командно-щабен автомобил, който е тук. Получихме един дрон, с който можем да извършваме разузнаване от въздуха, който използвахме на горския пожар. В същото време имаме и още други помпи, като такива за отпадни води. Има моторни триони, с които рязахме и правихме просеки в гората. И редица друго оборудване, което е допълнително оборудване, като спасителни жилетки, пояси за лодката, извънбордов двигател за лодката. Колко души общо участват в това мащабно учение? С ръководния състав може би сме около 40 човека от българска и румънска страна. Толкова мащабно учение правено ли е до момента от вас като регионална дирекция? Правено е. Това е третото учение подред тази година в такъв мащаб. Второто е международно с румънско участие. А първото, което беше в Албена, в хотел Добруджа, с евакуация на туристи на хотела, беше съвместно с гражданска въздухоплавателна авиация.